Здравейте, с ФКТ Еспресо в мисля, че първото издание на видеоиздание на рубриката за годината. Повод за него е, че тази сутрин по маршрута Емине е стартирал скоростен опит. След малко детайли. По маршрута, това не е първи опит за годината. Преди около 2 седмици успешен опит направиха Росен Русев и Даниел Иванов, като те не го бяха обявили като скоростен, въпреки че резултата им 8 дни и половина е достатъчно бърз, за да го наречем такъв поне към стандартите ни от преди 1-2 години. Но сега по същество. От Кон тази сутрин в 4:20 е стартирал Петър Димитров. Информацията ми е от Александър Спасов, който в някаква степен ще бъде съпорт на Петър, до някъде може би. Петър, вече сме го коментирали в тази рубрика. Преди 2 години заедно с Пламен Манов той направи опит по маршрута, като за Петър беше неуспешен, но Пламен тогава направи 8 дни, мисля, че 9 часа или нещо от сорта. Тоест той има опит по маршрута. От Сашо това, което разбрах, че целта му е доста, да наречем, амбициозна или силна, защото е обявил 5:30 или ако сме малко по-консервативни, под 6 дни резултат. Това е доста доста силна цел. Ще кажа с какво може да сравняваме. Преди това за следенето малко, не за съжаление, той използва услугата на Garmin Track Lifetrack, която аз за съжаление не съм имплементирал да се ползва автоматично в FKT.bg, но тук от сутринта успях да я направя така, че да се ползва в flyby.fkt.bg. Там периодично се обновява позицията му. За съжаление обаче хубаво сравнение не може да се направи там, просто защото неговият трак от Garmin идва с старт след Петрохан, а не от началото, пък аз не съм предвидел за момента да правя шифтване между при сравнение на различни опити, когато старта не съвпада на един и същи маршрут, имам предвид. Но все пак ще го следим малко на око, ползвайки данните от FKT.bg. Сега с какво да сравняваме Петър? При цел 5 дни и 12 часа, 5 дни и половина, най-близките резултати до това са резултатите на най-стария рекордьор Любомир Павлакарчев 5:13. Миналата година Пирин Галов и Павлин Райчев направиха 5:14. Мария Николова и Константин Атанасов имат от преди няколко години 5:16. Под 6 дни е също и Антония Григорова с 5:23. Но да кажем, така към момента най-близкият резултат до целта е този на Пирин и Павлин от миналата година и понеже за него имам детална информация, може да правим сравненията. Последната точка, на която Петър е минал и може да направим сравнение спрямо техния опит, е седловината Влайна, това е след Тръстена, така и преди Бургаш, където той е по-бърз от Пирин и Павлин с около 20 минути, сравнено с Мария Николова и Константин Атанасов около час по-бърз. Това говори, че той поне за момента спазва графика си, какъвто би трябвало да е за 5 дни и половина. Разбира се, това е много в началото. Така не може да се правят още изводи. Ще видим нататък как ще се развие опита. Пожелавам му успех, разбира се. Аз ще се опитам да направя тук. Ще дам 2 линка. Един е към оригиналната услуга на Garmin, където може да го следите. И другия, където някакви сравнения ще могат да се правят, но както казах, с изместения старт не са много адекватни. Това е за сега. Всичко добро, може би до утре.